Здравейте, казвам се Лора Любенова и съм заместник-председател на Национален младежки форум в България. Поводът, по който снимаме видеото, е 21 септември, Денят на мирът и толерантността. Като европейци ние имаме честта да живеем в мир в следните 60 години и това беше поводът и нашия континент да получи Нобеловата награда за мир тази година. Но все още ние, обръщайки се, излизайки от границата на Европа, срещаме конфликти навсякъде около нас. Като заместник-председател, който се занимава с международната дейност на Национален младежки форум, ми се налага много често да пътувам. И недалеч извън границата на Европа около нас има конфликти и неразбирателство. Според мен 21 септември е един добър ден да се замислим, трябва ли да има стени в рамките на една столица, както е в Никозия, в Кипър. Трябва ли да имаме конфликтни точки в Грузия? Трябва ли да имаме отваряне на нови конфликти в Сирия и да сме изправени пред лицето на една война? Трябва ли Палестина да крещи все по-високо и по-високо, че иска да има своя независима държава? Това са въпроси, които са около нас и макар за европейците отдавна сме свикнали да живеем в мирна Европа, мисля, че е наше задължение да споделим своето знание за мира и своето разбиране за мира с другите. И мисля, че е добра отправна точка да започнем да го споделяме в онлайн пространството. Затова Национален младежки форум е част от кампанията на език без омраза или така нареченото движение No Hate Speech. И нека на 21 септември говорим повече за мир и за любов и за толерантност, отколкото да изказваме омраза и негативни емоции спрямо другите.